Каня, съм в България и по-точно в град Пловдив. Това е едно страхотно място, което трябва задължително да посетите, защото е един културен център на цяла България и може да видите изключително много интересни забележителности и да се прикажете на съ и денят много забавно. Заповядайте тук. Аз Константинов, художник съм, живея и работя в Стария град. Казвам се Емилия Константинова. Пловдив е една страхотна магия. Каквито неприятности и трудности човек тук да е живял, където да живее и да обикаля по света, той не може да не се завърне на това обичано място. И тук живеят изключително различни хора, идват от цял свят. Пловдив носи магията на хилядолетията. Или както казват хората в Пловдив, густо майна филивето. Ето.
и творя в този град. Харесвам си и обичам града. Той е много, с много богата история, архитектура, готини хора и много хубави неща. Айде, майде! Чудесна възможност за отглеждане на деца. Имаш всички възможности на големия град, но имаш и спокойствието на малкия град. Имам отново сезон. В Плодис и времето предразполага се караме през цялата година. Елате и питайте. Чао! Чао!
близко до града имаме летище и брат ми много често си пристига направо в фантазия. И много заболедери имаме. От това не забравяйте да се чути. Далеч, далеч, очите ми мале, далеч, далеч, те вля. Далеч, далеч, нозете ми мале, далеч, далеч, проря. Далеч, далеч, мечтите ми мале, далеч, далеч, серея. Далеч, далеч, крилете ми мале, далеч, далеч, летя. Приятен. Да, има много чалга барове. Рок барове. Да, всякакви барове. И
много ви се. Има и други места, да, които могат да се видят. Които могат да се знаме. Да, например, гребната база. В момента. Скрили на завет. Да, и се опитваме да спрем вятър от 110 км в час. Да. С своите тела. Да, и това беше от Пловдив. Ние продължаваме да се разкарваме. Се надяваме да останем в Пловдив. Нали? И да издуха вятъра. Окей. И това беше. Чао, чао. Чао. Здрасти, аз съм Яница, ако става майна. Ние сме от най-готния град на вселената, град Пловдив, втория по големина град в България. Един от най-старите в Европа. Както и ние сме стари, но сме пък истински пловдивчани. Истински ветерани на нощния живот в Пловдив. Занимаваме се с музика, радваме хората в Петски село с музика, надяваме се, че ще продължи дълго. Това е най-великият град, заповядайте, тук има за всеки по нещо. Най-великият град. Ами това е майна, густо, чао!